Руското министерство на отбраната потвърди, че самолет Ил-20 е изчезнал от радарите около 23 часа местно време в понеделник вечерта. Инцидентът е станал на около 35 км от сирийското крайбрежие, когато летателният апарат се е връщал към руската база Хмеймим, близо до северо-западния град Латакия. Американски представител, цитиран от агенция Reuters, твърди, че сирийската противовъздушна отбрана по невнимание свалила руския самолет, докато обстрелвала летящи срещу Сирия израелски ракети. Москва потвърди тази теза, като обвини Израел за трагичния инцидент. Според руското военно министерство, самолетът е изчезнал от радарите в хода на нападение на 4 израелски самолета F-16 срещу сирийски обекти в провинция Латакия. Според командването на руската армия, израелските изтребители са използвали за прикритие руския летателен апарат. Министерството на отбраната на Русия заяви, че разглежда поведението на израелските пилоти като враждебни действия. Използвайки руския самолет като прикритие, израелските пилоти са го поставили под обстрела на сирийската противовъздушна отбрана. В резултат на това Ил-20, който има значително по-голяма ефективна отразителна повърхност в сравнение с F-16, е свален от ракета и стреляна от зенитно-ракетен комплекс C-200. В същото време руските радарни системи за въздушен контрол са засекли и ракети, стреляни от френската фрегата Уверн, която се намирала в този район. Франция категорично отрече да има участие в подобна атака.